Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Петю Мартино се интересува от това, защо гумите за екстремно мокър асфалт тази година са значително по-бавни от тези в предишните години и защо пилотите отбягват да карат с тях тази година. Честно казано, не мисля, че проблем е само в самите гуми. Доколкото си спомням, като конструкция, като начин на работа, те са сходни с тези в предишните години. Сега, лошото темпо в една обиколка проистича не само от гумите, много по-голямото тегло на автомобилите тази година, по-голямата инертност, което означава по-ранни фази на спиране и така присъствието на един различен тип гума с много по-нисък профил в крайна сметка тази година води до наистина избягването им от пилотите, защото с тях колата става по-трудна за каране, по различен начин реагира спрямо това, което имаше в миналото, но самите гуми като гуми не са по-бавни, нали? Те не са фактора, който определя разликата в скоростта. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.